Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Wargamer TV и това е четвъртия епизод на моята поредица на Шампионска лига на PES. Така, предстои ни реванша срещу Хелсники. Значи този матч се надявам да го взема, защото на матч завърших 1-0, доста така напрежение имаше, драма голямо, пропуски. Въобще така един вид доста напрежение имаше. Но сега ще видим, ще се постарая, т.е. повече да взема тази точка и да се класираме за финалите, там за полуфиналите ли. Нашият сънародник Котова в игра, доста доволен съм от него като изцяло. Но доста пропуски така има. Никакви промени няма в състава и сега Рони подхваща топката. Ето че и Нани е, мисля, че е играч на отбора, защото той просто брилянтни атаки прави по фланга. Се справи естествено. И сега тук добре се намесва сега Гикс. Изстрел на Гикс, спасение на Вейлен, вратарят на Хелсники. И така той изпраща топката в предни позиции. Така като изцяло сега видяхме доста добра атака от страна. Ето че Руни хваща топката. Изстрел на Руни. Отново спасеният на капитана на Хелсники. Мисля, че той е капитан, защото видях капитанската лента. Нека сега видим повторението и ударът на Руни. Да, той е капитан. Вратарят, виждате, капитан. Сега с Гикс смятам по така на късичко малко да разцъкам. Така, сега подавам към Карик, малко извадих играта, изстрел и пак над вратата. Като изцяло добре почнахме, мисля, че 3-4 изстрела към вратата, да застрашим особено тяхната защита и вратари. Се горе-долу така добре, но за съжаление не попада топката. Виждате в предните мачове, като изцяло малко Konami, производителите на на PES, на поредиците на PES, като изцяло малко дървена се направили, и защото аз играя с джойстик, нали, и като бия удари, не като на FIFA, сега да кажем да насочиш така по-точно някакси да иди. Не знам, като го докоснеш само и топката отива в трибуните. Това е единственото гадно, което са го направили, като изцяло малко физиката не е толкова добра. Ето виждате какво става. Просто сега едва натиснах дори тук копчето, с което съби удара. Хикса, мисля, че. И топката така бая отиде над вратата. Но като изцяло, нека се върнем в играта и се съсредоточиме, защото тази точка, както казах, ще ни е от много голяма полза, или поне победата ще е още по-голяма полза. Сега тук Флечърт, Гикс остава и виждате просто някой път малко е така по-дървенко става, но тук мисля, че има нарушение на Гикс. Да, имаше нарушение на Гикс и сега така пряк свободен удар застрашава вратата на Давид Дехия, но за съжаление топката излиза над вратата и не беше толкова опасна ситуацията като изцяло, но сега нека се съсредоточим в матч, както казах. Евра сега подхваща топката по фланга. Пас към Гикс, Гикс към Руни така добре навлиза вътре в полето, пас и там топката е избита от защитник на Флечърт сега. Малко ми прилагва, но съжалявам за това. В момента правя първия си клип в XPlay TV. Гледайте ме, следете ме също там. И тук ще качвам клипове, там ще качвам, тук всеки ден ще качвам в двата профила. Така много добри, като изцяло доста сериозни играчи са подбрани. Виждате на какви сериозни игри снимаме. Тоест, те снимат, защото аз ще съм почнал поредица на Modern Warfare 3, смятам и на Дърън да започна. И така горе-долу на Battlefield снимат доста така добри машини като изцяло. Има тук, ето че 1-0.
ето, че Руни е просто героят на този мач, но нека да успокоим сега радостта и да се разучим отново в матча, защото както видяхте, този гол може да доведе и до обрат за Хелсники, така че нека сега запазим отново атаките си, играем се 1-0 резултатът. Просто не беше кой знае какъв гол, но все пак вратарят тук не можа да лови доста така добре тази топка и се стигна до голът на Руни. Все пак да се благодарим и на португалецът Луиш Нани, който съжалявам за този лак, както ви казах, но в момента коментирам първи си клип и свалям игри и малко се натоварва. Край на първото по време, но за Манчестър Юнайтед и нека видим сега какво ще се случи в това второ по време. Така, ето че и Бербатов отново е в състава, както казах. Нани сега пак доста така добре пробива по фланга, подава сега там, но Бербатов твърде много беше напреднал в тази контратака, която беше създал Нани, но за съжаление те отново ни правят атака. Сега тук какво ще се случи? Така, Флетчер се намесва доста така обещаващо, т.е. Бербатов, ето че и българската машина отново се просто прави доста така един добър матч, като изцяло с доста активност. Така, Флетчер този път се предпази тук малко. Сега Паприка създава атака, Рафел се намесва тук и нарушение на Рафел. Също Паприка пресече му, да, бутна го малко, но сега отново опасност. Така, сега да видим кой се случи този пряк свободен. Много на вратата също, отново този път Манстрон. Дига топката доста така над вратата. Така, сега Фердинанд владее, Рафел, Нани, Бербатов отново така добре се включи, предложи се в тази атака, но топката му отнета, за съжаление. Отнета му е топката, но като изцяло Бербатов няма бързина, толкова точен шут, но като изцяло ето, че изравняват, не трябваше да се отпускаме толкова, ето, че Хелсники ни изравнява 68 минута, това е един вид така доста напрежение става, отново драмата виждаме на стадионът на Хелсники. Виждате какъв гол, никакви шансове не остави за Дехе този гол. Но нека сега стегнем малко и се съсредоточим в матча, защото доста така се бяхме разконцентрирали, говорехме за качествата на Бербатов, които ги има той в без въобще и в истинския живот, но нека гледаме все пак реалното, не в игрите. И тук отново опасна атака, но топката излиза в корнер. Центриране вътре, Фердинанд там е доста висок, Видич не се намесва по най-добрия начин. Дехи е добре, че беше този млад вратар с невероятния си рефлекс да отстрани тази изритана топка, която беше опасност. Ето ме, отново нещо се обърка тук. Но за съжаление отново сме си тук. Съжалявам за това объркване, просто нещо играта ми се бъгна и ми се свали долу. Но матчът все пак продължава. Луиш Нани владее. Нани е спънат тук. Руни! Гол! Ето, че и 2-0 какво салто на Руни. Както казах, съжалявам за тази грешка, но просто натиснах без да искам старта тук и нали, това минимизирането на играта, макар че игра с джойстик. Тук се опитах нещо да направя с клавиатурата, но за съжаление така стана, но ще свържа все пак клипа, няма проблем за това. Така, няма да спираме сега матч и да го почваме отново. Ето, че невероятната атака на Нико, който доста така сериозно се прибори и успя да така един вид да вземе тази топка, да се прибори, да подаде вътре.
И като изцяло много добре се получава този матч. Победа съм сигурен, че ще вземем, защото 88 минута. Нищо не се знае, матч с матч не си прилича, така че нека не се радваме все още. Ето виждате какво опасно се тръгна и това можеше да доведе до гол. Просто не трябва да се радваме в такива минути, защото те са най-напрегнати. Отборите винаги се стягат тогава и показват най-доброто тези минути. Ето виждате сега българската машина какво направи, но за съжаление топката излезе над вратата. Като изцяло Бербатов, пореден добър матч за Бербатов. Нека да си доиграем матчът сега. Ето, че виждате, съжалявам за този лак, както казах, понеже доста се е натоварил компютъра, игри се инсталират, конвентирания, малко прегрява, ама няма нищо, старо куче е. Така, и ето виждате, пак ние сме с страхотна статистика, взехме тази победа и това беше от мен за този епизод. Ние сме на трето място, трябва да се приборим и с Лил, мисля, че ние сега матчът. Нека видим. Да, с Лилния матчът, но ще го изиграем пети епизод. Очаквате скоро и пети епизод. Гледайте ме също в Xplay TV. Довиждане, това беше от мен и до нови срещи. Чао, чао!